лагер. Момичета, спите ли? Не спим. Погледнете дали Джус е буден. Не, спи дълбоко сън. Защо? Това се иска нещо. Идваме. Искам да питам, коя от вас харесва Джус или някакво просто? Аз харесвам Джус, със сигурността е толкова мил. Да, и аз така много сладък. Аз също харесвам Джус. Тя е страхотен. Да, добре. Хей, хора, аз отивам да го измъкна да го разпитаме в туалетната. Добре, старай. И ще ти помогна малко. Лош, кой да оставя? Остава, дайте малко дял да творица. Подпрещи тук, момичета. Никъде някакви информации, аз не харесваш. Ще ви кажа след малко, но искам да кажа на Дракулора да дойде да й кажа. Добре, ние да чакаме тук. Дракулора, аз ще ти кажа, че специално се харесвам и знам, че ти ме обичаш. Но това аз мисля, че това ще се харесва. Благодаря ти, Джин. Хайде, ще идем тук. Хей, хора, какво правите? Нищо. Чакай да се ме хвърли ти само веднъж и направо... Не вярно! Това не се ме хвърли. На кой мразите, момичета? Стига сте карали. О, добре. И сега какво? Хей, Перета, ела се с мен за малко. Добре, Джус. Какво искаш да ми кажеш, Джус? Оперета, просто исках да ти кажа, че най-красивото момиче от цялото училище. И беше просто прекрасно и не мога да ти кажа, че ти си любимото момиче от цялото училище. Благодаря, Джус, това много ми харесва. Няма защо, Оперета, ти ми да я казваш на някого. Добре. Хей, Оперета. Хей, Ребека, ела се малко. Добре, идвам. Какво искаш да ми кажеш, Джус? Искам да ти кажа, че от най-красивото момиче от цялото училище и просто прекрасната своята техника с красивата си коса. Нищо малко не дошла от това, ама аз много се харесвам и мисля, че мога да си дам шанс с нея. Благодаря ти. Хей, хора, аз ще отида до туалетната. Господи, какво? Не те е срам! Стига се! Рубека! Да, той ми е гаджен, както не се случи. Така ли, Джус? Да изподелим, че ние до преди малко бяхме гаджета. Не сме били гаджета.
Добре, хора, аз ще се отида, защото може би ще стане някакво лошо състояние, затова чао. Хей, хора, какво правите? Дюс е мой! Хей, хора, оставете Дюс, оставете го! Оставете го! И така, следва продължение. Гледайте продължението на този епизод в същия профил. Какво е това? Какво е? Къде? Какво е това? Абе, снимате ли ни бе?